Нека да започнем с презентацията. Yeah. So this picture is again very clear picture to give you the exact agenda of today's webinar. Тази снимка, която виждате, ви дава информация, свързана с темата на днешния вебинар. Yeah. So like from the first picture, it says that the fasting is like a cleaning agent for your body as well as for your soul or for your mind. Това, което се казва, че когато постиме или гладуваме, ние пречистваме не само тялото, ние пречистваме и нашата душа. Yeah, so first of all, it will be really interesting for you that Ayurveda don't consider fasting only as like cleaning process for your body, but equally for your mind as well. Аюрведа не разглежда постите като пречистващи само за тялото на човек, но в същото време този процес пречиства и душата. Yeah, because like we have discussed in our previous webinar, Ayurveda gives equal importance for your physical body as well as your psychological body. Аюрведа отделя еднакво внимание и важност както на физическото тяло, така и на психологическото състояние на човек. Психиката и физиката са едно цяло. Yeah, and always give importance to have a balance or harmony of your body, mind and soul with itself and with the nature as well. И винаги се говори за баланс между душа, тяло и дух и всички неща, които се споделят и преподават и се прилагат, са свързани с постигане на този баланс. Yeah, and as we have discussed, according to Ayurveda, your physical body and your psychological body, they are connected. Вашето физическо тяло и вашето психологическо тяло, те са свързани. Yeah, so any effect or any impact on either of this is going to have the effect on the other or vice versa. Всяко нещо, което правите, афектира и дава отражение както на едното, така и на другото, и те взаимно си влияят. Yeah. Secondly, in the other picture, like I said, like the fasting is the greatest remedy according to Ayurveda, or it's a kind of physician. Според разбиранията на Аюрведа, постенето е едно от най-добрите лекарства за пречистване и постигане на добро състояние. Yeah, because we all have pets, right? Всички имаме животни или някакви домашни любимци. Yeah, and you must have observed that when they are sick, when they are not so good, or when they are having some problem, first thing they do fasting. They don't eat their food. They skip the food. И вярвам, че сте забелязали, че когато те не се чувстват добре или имат някакъв проблем, първото нещо, което правят, е да спрат да се хранят. Because that is the first line of treatment. It's like you're giving rest for your digestive system and giving time for your body to repair what is something wrong in your body. Това е първото нещо, което може да направите, за да дадете почивка на своето тяло и да му позволите то да се самоизлекува, да се самовъзстанови. Yeah, but we like a human, as the clever animal, we don't think about this and we keep on snacking, we keep on eating, even if we are sick. Но ние като умни хора и знаещи такива, не го прилагаме и не го случваме. Yeah, and that's why this fasting is said to be the greatest remedy if you use it in proper way and in a proper technique. Ако използвате по добрия начин на това гладуване, то ще ви доведе и до добри резултати. Yeah, because according to Ayurveda, fasting is not only to choose what I want to put it in my body, but it's also like what I don't want to put it in my body. Гладуването и постенето не е само какво искам да сложа в моето тяло, но то е и какво не желая да слагам в моето тяло. Yeah, and very important thing to understand here that it's not only in terms of food. И също така не е само храната, която ще сложа. Yeah, because I told you like it gives equal importance for your psychological health, so that's why even your thoughts, your emotions, everything counts when you are talking about something, what to take in your body and what not to take in your body. Давайки значение на вашето ментално състояние, има значение какви мисли си позволявате да допускате да имате, които влияят и на вашето тяло. Yeah, so in a simple word, I can say it is to avoid taking something in your body which is harmful for your body and to be beneficial for your body, mind, as well as your soul. То е да знаете какво е добро за вас, да го приемете и да го
консумирате и какво да отстраните от начина си на живот и хранене, и което ще е добро както за тялото ви, така и за вашият ум и дух. Yeah, and that's why I said this is going to be different and interesting for you. Затова казвам, че ще е интересно и различно за вас. Okay, so let's start with first thing, like what exactly fasting means. Нека да започнем с това, какво точно означава гладуването и постенето. Yeah, so in a simple word, like we all say, like abstaining from the food, or going without food, or going without water, or going without food and water for a certain amount of time, that can be considered as fasting. На първо място това е да спреме храненето или да намалиме храненето или да го приведеме до определен вид или да пиеме само вода или нищо да не приемаме за някакъв период от време. Yeah, and often the fasting is advised to do for the some health purpose or medical reason or to improve the quality of the health. Прави се по някакви здравословни причини или с цел лечение, или за да се постигне някаква друга цел, да се пречисти тялото. Yeah, but nowadays this fasting has become like a fashion. Но в днешно време това почва да става като мода, да се превръща в мода. Yeah, without having the proper knowledge, proper information, just because my friend is doing or I read somewhere and I start doing fasting. Само защото е модерно и моите приятели го правят и аз също го правя. Yeah, so in that context, that fasting may be helpful or maybe it can be harmful also. Така че то може да е добре, но може и да не е толкова полезно. Yeah, and that's why it is very important to understand that what exactly fasting and how much it is required or important for my body and where I have to stop. И затова е важно да се разбере как да се практикува, колко да се прилага и кога да се прекрати. Yeah. So in Ayurveda, this fasting can be considered as upavas or langana. В Аюрведа това се нарича, този начин на пречистване на тялото се нарича лангана. Yeah. So langana, that means anything which brings lightness to your body. That is opposite of heaviness. That is called as langana or upavas. То е противоположно на усещането за тежест и дава обратното усещане за лекота в тялото и това се нарича лангана. Yeah, so normally you must have seen that whenever you feel heaviness, drowsiness, lethargy, in all such contexts, when we do fasting, it helps us to remove this unwanted toxins or burden from our body, which brings lightness to our body. That is fasting. Линк, без линк не става. Еми нямаше го никъде този линк. Ти попада от тебе. Да. Hello. Дай линка да се логнеш, това е. Да. Радо, sorry, but някой се включи. I can hear some disturbance. Yeah, can you repeat the last sentence again? Sorry. Yeah. So like I said, you must have observed that whenever you have some health issues, normally when we have the heaviness in our body, we have the lethargy in our body or drowsiness in our body. Когато не се чувстваме добре, ние обичайно изпитваме тежест или летаргия или нямаме енергия, не сме жизнени. Yeah, and that time when we do fasting, it helps to bring the lightness in your body or to remove this heaviness, drowsiness from our body and to make us feel more fresh. Когато започнаме гладуване, тогава се чувстваме по-свежи, усещаме лекота и цялостното ни състояние е по-добро. Yeah, and that is fasting. И това се нарича постене или гладуване. Yeah, so that's why it is very important to understand like what exactly fasting and what are the rules, principles I have to follow when I'm doing fasting. И е много важно да се разберат принципите и какво точно да се прави, когато решиме да прилагаме такова гладуване. Yeah, and just not like blindly follow I'm doing fasting because my friend is doing fasting or somewhere I read to do 20 days or 40 days fasting. That's why I'm doing. А не сляпо да следваме какво правят другите, понеже някой го прави и аз ще го правя. И просто да следвам. So that's why I would like to ask you all, like, how many of you are doing fasting? Колко от вас са практикували или практикуват гладуване и някакъв вид пречистване?
Yeah. So in this presentation, you can think like these all points. Are you considering these points when you're doing fasting? Моля да споделите. What happened, Polly? They write. Yeah. Some people done, some people no. That's okay. That's okay. So Some when you are people doing do water fasting. yeah. So when you are going through this presentation, you all can see these points. Like, are you considering these points when you're doing fasting? Познати ли са ви някои от нещата, когато говориме и спрямо вашия опит, който имате? And for those people also who are not doing fasting, it's also absolutely okay. Окей ли за тези хора, които никога не са правили? Because, like I said, blindly doing fasting, it's not that good. So it is more better to have a proper knowledge, proper guidance, and then to start doing fasting. По-добре е да имате знанието, не да започнете да правите нещо без да ви е познато, а да имате познанията и тогава да започнете и да прилагате гладуване и пречистване. Okay, so that's why I said anything which brings lightness to your body is called as fasting or langana. Всяко нещо, което дава лекота или усещане за лекота на тялото, независимо какво е то, като гладуване или постене, е лангана. So it must not be only starving or keeping away yourself from the food. It can be Panchakarma therapy, it can be detox therapy, or it can be some other therapies or medicine which helps you to remove this heaviness, laziness from your body, can be considered as the fasting according to Ayurveda. Това не означава непременно да не се храните, означава, че може да приложите някаква пречистваща процедура, както е Панчакарма в Аюрведа, или да вземете някакви медикаменти, или да приложите частично, или за дълъг период гладуване, но тогава усещането е за лекота и че тялото се изчиства от токсините. Yeah. And to understand this in more deeper way, it's first we have to understand the aim of Ayurveda. И за да разбереме по-дълбоко това понятие, нека да ви кажа какви са целите на Аюрведа. So for the aim of Ayurveda, there is a wonderful quotation. В Аюрведа има една много хубава мисъл. That says that swastasya swastha rakshanam aturasya vikara prashamanam. That means това, което каза доктора, означава that first line it says that the aim of Ayurveda is to protect the health of a healthy person. Първата цел на Аюрведа е да се поддържа здравето на здравия човек, т.е. да не се позволява болести да навестяват нашето тяло. Yeah, so that means like even if you are healthy, Ayurveda gives enough information that how you can protect your health and how you can be more healthy and keep yourself away from different health problems around you. Ако сте здрав, Аюрведа има достатъчно знание в нея, която ви учи как да поддържате това здраве или дори да го увеличите и да го заздравите и да не допускате да се разболявате. Yeah, and that is the first and primary aim of Ayurveda. И това е първата и основна цел на Аюрведа. And the secondly, like if you get any health problem due to different reason, then to treat that disease is the secondary aim of Ayurveda. И второто е, ако се е случило да се разболеете, това е как да се справите с това заболяване и да се излекувате. And that's why it is very important to understand this aim of Ayurveda, that it clearly says that Ayurveda is preventive science or believes in the thought that prevention is better than cure. И Аюрведа е превентивна наука в същността си и вярва, че превенцията е по-добра, отколкото самото лечение. Да не се допуска заболяването е по-важно. Yeah, and that's why if you go to the Ayurveda text, like I discussed in the last webinar for Dinacharya, even that is a kind of preventive measures Ayurveda explains. В последния вебинар, който беше за Диначария, точно това говорихме. Това са превентивни мерки, които позволяват да запазите състоянието си на здраве. Yeah, the same way this fasting is also one of the preventive way that how you can keep yourself body in a good shape and keep yourself healthy. Също така, това е превентивна мерка, как да запазите тялото здраво и в добра кондиция, в добро състояние. Yeah, and before proceeding, I consider that you all have the knowledge about this Vata, Pitta and the Kapha dosha as well as the body types. Предполагам, че сте чували за Вата, Пита и Кафа, типовете тела в Аюрведа. Yeah, because we are not going to discuss this again. Тъй като няма да коментираме тези понятия.
So those who are new joinees, I would request them that they can watch our Ayurveda for beginners and Prakriti webinar, which are freely available on the YouTube. За хората, които са нови и не са им познати тези понятия, могат в YouTube канала ни да намерят вебинара за Аюрведа за начинаещи и там да разберат какво означават тези понятия. And even this webinar will be uploaded on the YouTube, which will be freely available. So you can watch those webinars and then this webinar, so it will be more easy and you'll get more and more knowledge from this webinar. Този вебинар също ще бъде на разположение в YouTube канала след като приключи, така че ще може да го изгледате отново, след като гледате другия. Yeah. So let's move ahead. Нека да продължим нататък. So Ayurveda says that Langanam Parama Oshadam. That means в Аюрведа се казват следните думи, които имат значението. That fasting is the greatest medicine. Че гладуването е най-доброто лекарство, което може да употребите. Yeah. So now you'll be surprised that Ayurveda don't say that, okay, this herb is the greatest medicine or this therapy is the greatest medicine. В Аюрведа не се казва, че това лекарство или тази билка са най-доброто лекарство. But Ayurveda gives very much importance for the fasting technique because it can be like a preventive as well as curative technique, and that's why it can be a greatest medicine we have. В Аюрведа се придава голямо значение на гладуването като превентивна и като лечебна мярка. But always we have the star mark under the bottom of the page where it mentions that condition apply. Но има и знак, който поставяме и той казва because if you do it properly, then it is going to be like a greatest medicine. But if you do it in a wrong way, in a wrong quantity, at wrong time, it can be harmful. И тази забележка казва, че ако се прилага по правилния начин, тогава това гладуване ще бъде от полза. Ако е по грешен начин, то може да навреди. Yeah, but if you do it in a proper way, it is going to help you to boost your immunity, keep your doshas in balance. Ако се прилага правилно, то ще засили имунната ви система, ще държи дошите ви в баланс, което означава, че ще сте здрави. And to bring more and more health and happiness at physical as well as your psychological level. И ще ви донесе здраве и повече усещане за щастие, както на физическо, така и на психологическото ви състояние. Yeah, and to understand this in more better way, we have to go to the next point, that is digestive system or Agni concept told in Ayurveda. И тук трябва да споменем за храносмилателния огън, за който се говори в Аюрведа. Yeah, and for this I can give you an example that our body is like a car. Ще ви дам пример. Нашето тяло представете си един автомобил. And this digestive fire is like an engine of our body. И този храносмилателен огън е като двигателят на автомобила. Yeah, and according to Ayurveda, it is not only important what you eat, it is equally important how you digest what you eat. Според Аюрведа не е от значение само с какво се храните, а как вашето тяло успява да усвои и да обработи тази храна. Yeah, and that's why this Agni concept is very important and given very much prime importance in Ayurveda. И за това концепцията за Агни, огънят, храносмилателният, е важен и основен в Аюрведа. Yeah, because if your digestive system is not working at its peak, so even if you are eating healthy food, it is not going to be digested properly. Ако храносмилателната ви система не работи добре, независимо, че се храните здравословно, вие няма да обработите храната и няма да я усвоите. Yeah, and that's why it is said that you are as healthy as your Agni. Затова се казва, че вие сте толкова здрави, колкото добър е храносмилателният ви огън. Yeah, and when your Agni is not working at its best level, it leads to indigestion or something production of ama in your body. И когато храносмилателният огън не е достатъчно добър и храната не се обработва добре, част от приетата храна се превръща в токсичен отпадък, който се нарича ама. Yeah, so in our coming slides we'll discuss about this ama. В следващия слайд ще коментираме малко повече за ама. Yeah. So before that, like I said, according to Ayurveda, fasting again it means the same, like restraining or abstaining or keeping yourself away from food or drink for a certain period of time. Отново ще кажа, че постенето или гладуването е да се въздържате или от всички, или от някои видове храни и напитки за някакъв определен период от време. Yeah, and I'm sure that it's not only for health purpose, but if you go anywhere, you'll find this
fasting techniques in different spiritual or different religious purpose in different countries, in different religion. Ако погледнете света и хората в него, в различните общности, постите се практикуват също и по различни религиозни причини или духовни, не само за лечение и пречистване. Yeah. So today, let's discuss according to Ayurveda point of view, and to understand that, let's discuss the principles of fasting according to Ayurveda first. И така, нека да говорим за принципите на гладуване от гледна точка на Аюрведа. Yeah. So the first important principle is that you should be prepared to do fasting. Първият основен принцип е, вие трябва да сте готови, за да проведете такъв вид пречистване, гладуване. Yeah. So first thing Ayurveda says that there should be a purpose when you are doing fasting. Когато правите такова гладуване, трябва да имате цел и да имате причина, поради която да го правите. So like I said in the beginning, not just like because my friend is doing fasting or I read somewhere on the internet are doing 40 days fasting is good for the health. That's why I'm doing. It is not exact idea behind doing fasting. Не само защото вашият приятел го прави или някъде сте прочели, че се прави. Не това е идеята на гладуването и не по такъв мотив би трябвало да се прави подобно нещо. So the first principle, first point Ayurveda gives stress is that there should be a purpose and it should be done in a proper way. Така че първото е да има цел и то да се проведе по правилния и добрия за вас начин. Yeah, and that's why Ayurveda divides this fasting into 3 steps. И за това в Аюрведа се говори за 3 степени, 3 стъпки в гладуването. Yeah, the first is to prepare yourself for the fasting. Първото е да се подготвите, да сте готови за такъв процес. Then the main doing fasting for a proper time. След което да го проведете за правилното и добро за вас време. And the third part is to break the fast or conclude or where to stop. That is also important part of the fasting. И третото е да знаете кога и в кой момент да спрете, защото не бива да продължавате повече. And when you cover all these 3 points in a proper way, then only you are going to get the best result for your fasting. И когато тези 3 стъпки сте ги извървяли правилно, тогава се казва, че сте направили добро пречистване или гладуване. Yeah, so as you all know, this kapha dosha, when it becomes imbalanced in your body, this kapha is heavy, so it brings the heaviness in your body. Когато кафа дошата е в дисбаланс, а кафа, както знаете, е тежест, усещане за тежест, и вие имате такова усещане в своето тяло, означава, че кафа е в дисбаланс. Yeah, and the idea of doing this is to bring the lightness, opposite of this heaviness. So when this kapha is getting imbalanced in your body, this technique of fasting is recommended in Ayurveda. И когато кафа е в дисбаланс, се препоръчва да се прави такова гладуване, защото то ще донесе обратното на тежест, лекота, усещане за тялото. Because, yeah, so this is the second point we have to consider when you are doing fasting. Второто нещо, което трябва да решим е, когато правиме гладуване. Yeah, because when there is no need of fasting, when there is no imbalance of kapha, for example, when there is vata imbalance in your body, and if you are doing fasting, it will increase or it will make imbalance more of vata in your body. Ако кафа е балансирана във вашето тяло и вие тогава правите гладуване, това ще даде отражение на вата енергията и ще я дисбалансира, защото няма необходимост от такова гладуване. Yeah, because as you all know, this vata is light in nature, and if you are doing this fasting, it will bring more lightness in your body. Понеже вата е усещане за лекота в тялото, ако вие направите гладуване, когато тя е в баланс, това ще увеличи това усещане за лекота. Yeah, and that's why it is important to understand like there is really need of fasting or not for my body. И за това трябва да сте напълно наясно, наистина ли се нуждае вашето тяло от такова гладуване или не се нуждае. And here we have to understand the body type or prakriti. What is my body type? Vata, pitta or kapha. И за да вземете такова решение, е хубаво да знаете какъв тип е вашето тяло, вата, пита или кафа, за да изберете най-правилния за вас начин на гладуване. Yeah, and then accordingly my body type I have to do the fasting. И съобразно моят тип тяло, ние избираме какъв вид гладуване да проведеме. Because Ayurveda consider each one of us unique. Според Аюрведа всеки от нас е уникален и е
различен от другите. So that's why the type of fasting done by a kapha person may not be equally important or beneficial for the vata person. И, например, гладуване, което е добро за човек, който има кафа тип тяло, в никакъв случай не е подходящо и добро за човек, който има вата или пита тип тяло. And that's what I mean, like exactly when you're preparing your body to understand your body type, just don't do it because my friend is doing. Maybe it is good for him, may not be beneficial for you. Затова казвам, не го правете само защото някой друг го прави, за него може да е добре, но за вас да не е добро това нещо и не го прилагайте. And that's why it is very important to do this fasting with the proper knowledge as a beginner to do it under the expert advice. И затова е добре, ако сте начинаещи и нямате практика, да го правите под ръководството на някой вещ, човек, който специалист, който може да ви ръководи в този процес. Yeah. And like I was discussing about the ama, like couple of slides before. Преди няколко слайда споменах за ама и ви обясних за тези токсични отпадъци. Yeah, so when your digestive system is not working properly, so whenever you are eating the food, it is not properly digested. And that is something producing the ama in your body. Когато храносмилателният ви орган не е добър и не обработва правилно храната, тя се превръща в токсични отпадъци и се складира някъде в тялото. Yeah, so ama, like I said, it's something which is undigested, unprocessed, undigested food, which is sticky and heavy. Ама е необработена, неусвоена от организма тяло и тя има свойството да е тежка и лепкава субстанция. Mm-hmm. Yeah, so which blocks the channels and which brings the heaviness, laziness or lethargy in your body. Това са отпадъци, които блокират каналите и движението в тялото и те създават усещане за тежест, за летаргия, липса на енергия. Yeah, so in this concept, exactly it is very important to do fasting because this is like imbalance of kapha, too much of ama, which is heavy and blocking the channels. So in this concept, the fasting will be very much beneficial. В този случай, при такова усещане и такова състояние, гладуването е много подходящо, защото то ще позволи да се изчистят тези отпадъци и да се постигне чувство на лекота и щастие в тялото. This ama is like toxic morbid metabolic waste, which is also responsible to bring mental confusion or some psychological disturbance as well. Ама е токсичен отпадък, който натрупвайки се в тялото, ни създава както физически проблеми, така и ментални негативни състояния. Yeah, so if you know that like vata, pitta, kapha at the physical level, the same way we have sattva, raja and tama guna at the psychological level. Както знаете, има вата, пита и кафа, които са енергиите на нашето физическо тяло, но така има и аналозите им, които са на психологическото ни състояние, отговарят и се грижат за баланса на нашата психика. Yeah, so when this ama it increases in your body, it also increases this tama guna at the psychological level, which is also heavy. Когато ама се увеличава и тама гуна в нашето тяло. Yeah, and that can bring the mental confusion, and so that's why in some psychological condition, when we do fasting, we get a good result. Така че това е усещане за тежест и за негативни състояния. И когато гладуваме, ние изчистваме тази натрупана енергия и тези отпадъци. Yeah, and like I said, that's why in Ayurveda, it is said like you are as healthy as your Agni. Затова в Аюрведа се казва, че вие сте толкова здрави, колкото е добър вашият храносмилателен орган или ваш огън или вашето агни. Yeah, but it is opposite. If this ama increases in your body, your agni goes down and your health also goes down. Но с увеличаването на ама в тялото спада силата на вашето агни, на вашия храносмилателен огън и съответно се натрупват повече отпадъци. Yeah, so that's why when we are doing the fasting, one of the main purpose is to reduce this ama or to clean this toxin from the body, to remove this heaviness and to bring the lightness and freshness in your body. И когато правим гладувания, целта е точно тази, да изчистиме ама от тялото, което автоматично усилва нашия храносмилателен огън и обмяната на веществата. Yeah. So first let's see what are the symptoms when you're doing the proper fasting, how you can understand that yes, it is done in a proper way. Да видим какви са симптомите, когато провеждате правилното гладуване и те ви дават знак, че всичко се случва по добър начин.
Yeah. So first and very foremost thing that you don't feel weakness in your body, or you don't feel like exhausted, but you feel more freshness, more lightness in your body. Вие не чувствате тежест, вие чувствате лекота и свежест в тялото. There is a proper cleaning of your urine, your feces, your gases, and your digestive system is working at its best level. Има абсолютно правилно и навременно изхвърляне и отделяне на изпражненията, на урина, на газове. You feel proper hunger, proper thirst, and whatever you're eating is digested properly by your body. Чувствате се гладни и всяка храна, която поемете, тялото обработва по добрия начин и изчиства отпадъците от себе си. Yeah, and at the same way, at the psychological level also, you feel like refreshed, you feel like very energetic, you throw away this drowsiness, laziness or depressive mood. Състоянията на депресия, на ленив ум или негативни състояния са далече от вас и вие се чувствате свежи, леки и мотивирани. Yeah, but when we don't know about this proper limitations or where to stop this fasting, normally most of the people, they are doing excessive fasting. Но когато не знаем кога да спрем това гладуване и не спираме когато трябва, много хора правят излишно дълги гладувания. Yeah, so what are the effect of excessive fasting? И когато те са повече от необходимите, има ефект от прилагането. The first very important effect will be like a dehydration. Първият и много важен ефект, това е дехидратация на тялото. Yeah, because you are doing more than the requirement of fasting for your body, and you increase more dryness in your body or more dehydration in your body. Тъй като прилагате гладуването повече, отколкото има нужда тялото ви, се достига до състояние на дехидратация. Which can bring the dryness of the mouth or even the body pain. Това може да доведе до усещане за сухота в устата или болки в цялото тяло. And now you'll understand the connection between the fasting and the vata dosha, because I told you in the previous lecture that vata is dry in nature, vata is light in nature. И сега може да направите връзката между вата, енергията и състоянието на тялото, тъй като вата по природа е суха и лека. Yeah, so when you're doing excessive fasting, this increases or imbalance the vata in your body, and that can lead to dryness of your mouth or dehydration as well as the body ache. И когато прекалите с гладуването, това увеличава вата във вашето тяло, чувството за сухота и чувството за сухота. Yeah. Secondly, you feel like too much of weakness. You feel like you don't have any energy now to do any work, or it's like you drained out your battery of your body. Чувствате слабост, нямате достатъчно енергия, все едно са ви свършили батериите. So see that how much difference is there with a proper fasting. You'd feel like refreshed, you feel like recharged, but rather if you're doing excessive, you feel like you drained out, you're exhausted. Ако провеждате правилно гладуването, вие сте заредени с енергия, чувствате се много енергични, много динамични, но ако прекалите, отивате в противоположната посока на липса на енергия, слабост и недобро състояние. Yeah, and that's why it is equally important not just to do fasting, but to prepare yourself to do it in a proper quantity and to stop at proper time. И за това не бива да се прави безразборно и неконтролирано, а трябва да е по правилния начин и правилното подходящо за вас време. Yeah, and that's why it is equally important to understand about your body type and to prepare your body in physical way as well as psychologically to prepare yourself for fasting. И познавайки какъв тип е вашето тяло, може да се подготвите физически и психически за това как да проведете едно добро гладуване и пречистване. Yeah, because unless and until you are psychologically ready, you are prepared to do fasting, and if you do it by force, it is not going to be that beneficial. Ако не го правите, защото усещате, че сте готови и го желаете, го правите под натиска на някой друг или някакви други обстоятелства, няма да има ползите, които бихте постигнали, ако го правите по свое желание и сте мотивирани. Yeah, and if you are doing the fasting by force or by push, that it can be like a boomerang or it can bounce back and it will be more harmful for your body. Ако го правите под нечий натиск, ефектът ще бъде като бумеранг. Той ще се обърне срещу вас и ще си нанесете щети на тялото. So never do fasting by force.
Никога не правете гладувания, насилвайки себе си или под натиска на някой друг. Yeah, because like for example, if you do fasting by force for around 5-10 days, but after that 10 days, you will eat more like a crazy, and then it will be like a more hazardous, more dangerous for your body. Ако не сте готови и не сте мотивирани да го направите заради себе си и по своя воля, след 10 дена, свършвайки гладуването, вие ще се нахвърлите върху храната и ще си причините повече вреди, отколкото преди да го направите. Yeah, and that's why when you're psychologically ready, you are prepared to do fasting, then it becomes very easy for you to stop and to come back to normal very easily. А когато сте готови да направите такова гладуване, то ще започне с лекота, ще го проведете с лекота и много лесно и безпроблемно ще се върнете към нормалния начин на живот. Yeah. So let's see what are the benefits of doing fasting in a proper way, in a proper quantity. Нека да видим какви са ползите, когато провеждаме гладуването. So the подходящия начин и с подходящата продължителност. Yeah. So the first important benefit, like I said, it will improve your digestive system. Първата полза, както ви казах, е, че се подобрява състоянието на храносмилателната система. Yeah. Because in the past, like it was difficult to find the food and people were naturally doing fasting. В миналото храната не е била толкова лесно достъпна, както в наши дни, и по един или друг начин хората са имали периоди на гладуване. Yeah, but nowadays it is very easy to find the food or different variety of the food, and that's why if you look at yourself, we are just snacking throughout the day after every 1 or 2 hours. В днешно време обаче това не е така и много е лесно човек да намери и да си вземе нещо за ядене. И ако погледнете, повечето хора на всеки един час хапват по нещо. Yeah, and at the same time we have minimum physical activity. И в същото време обаче физическата ни активност е сведена почти до минимум. So this is supposed to bring the ama or the heaviness in your body. Така че има всички предпоставки да складираме ама в нашето тяло. Yeah, and that's why when you do this fasting, it helps to clean this ama. Body use this time like for self-repairment. Когато правим гладуване, тялото изчиства тази ама и се самопочиства, регенерира се. So that's why from time to time it is very important to give rest to your body, to your digestive system is important to improve the quality of its function. И е много важно да се дава почивка от време на време, за да може тялото да се погрижи за себе си. Secondly, it helps to bring your balance of this vata pitta kapha, because as it helps to remove these toxins ama from your body, automatically your doshas comes in balance. И изчиствайки токсините от тялото, автоматично това води до баланс на вата пита и кафа енергиите. Yeah. Secondly, it also helps in weight reduction, because when you're doing fasting, body use this time to use the saturated fat in your body, and automatically when you're doing fasting, body uses this unwanted fat stored in your body, and it helps to reduce the weight. И когато правите такова гладуване, автоматично ненужните мазнини, натрупани в тялото и токсини, биват изчистени от него. Yeah. Secondly, it helps to bring the proper hunger, proper thirst. I think we have discussed this. Също така достигате до усещане на правилно чувство за глад, правилно усещане за жажда. Yeah, and when we have all these benefit, when your vata pitta kapha they are in balance, when your agni, your digestive system is working at its best level. Когато храносмилателният орган работи по най-добрия начин, когато енергиите са в баланс. So automatically it helps to improve your immune system, to keep yourself healthy automatically, because your body is working at its best level. Автоматично това води до подобряване на имунната ни система и тя работи на едно доста по-високо и по-добро ниво като защита на здравето ни. And that's why I said that fasting is said to be the greatest medicine according to Ayurveda, if you do it in a proper way. И ако се прави правилно, отново казвам, че гладуването е най-доброто лекарство, което може да бъде приложено. And that's why the next picture, yeah, this picture I like it very much. Тази картинка, тази снимка я харесвам много. Yeah, because fasting is not only for your body. Защото гладуването не е, както казахме, само за тялото. It helps to clean your mind also. То прочиства вашият ум.
your body also loses this unwanted ama or the fat from your body. Тялото се изчиства от ненужните и натрупани токсични отпадъци и мазнини. And because of all this, your spirit gains. И поради тези два процеса, които се случват, печеливш ще духът, който се чувства много по-добре. And that's why it works at your physical, your psychological and your spiritual level. И затова казваме, че то работи и оказва влияние както на физическо, така на ментално, така и на духовно ниво. So in this one picture, you can understand the conclusion or a summary of doing proper fasting. И в тази една снимка се намира целият смисъл от това да се проведе и да се направи правилното гладуване и ползите от него. Yeah, as it helps your body, your mind, as well as your spirit. То помага на вашия ум, на вашето тяло и на вашия дух. Yeah, because like I said, it's not working only at physical level. There are few experiments done. Има експерименти, които са направени. Дали се влияе само физическото тяло? Yeah, in certain psychological conditions like depression or schizophrenia, in such condition also, if you're doing fasting in a proper way, it has given a very good result. При депресия или шизофрения, ако се направи правилно гладуване, има ефекти и се виждат ползи от него. Yeah, because like I said, it works on your psychological levels. When the tamaguna is increased, it's kind of resistance or inertia or darkness. Тамагуна, когато е увеличена, това е чувство за тъмнина, за депресия и за такива негативни състояния, но с гладуването те се изчистват. So this fasting helps to remove this excess of tamaguna, excess of this resistance blockage at your psychological level and to increase the sattva guna. И помага да се изчистят тези състояния, натрупани енергии, да се мине към сатва гуна. Yeah. So same way there is another experiment. Има друг експеримент. Yeah. So they have done this experiment on the rats, where the rats were kept doing fasting or without food for a certain time. С плъхове е проведен експеримент и те са държани без храна за определено време. Yeah. So in that period, the rat body started using the unwanted saturated fat in the body. За времето, в което не е давана храна на плъховете, те са започнали да използват натрупаните в тялото резерви. Yeah. So this reserved food was in terms of fat or the glycogen. И тези натрупани резерви са като гликоген или като мазнини, които са складирани на различни места. Yeah, and that's why it also proves that this fasting can be effective in obesity, in cholesterol, in certain cases of diabetes as well. При холестерол или различни видове на затлъстяване или в състояние на диабет, определено от тези гладувания могат да окажат да са благоприятни за тялото. Okay, so let's see what are the indications where we can use this fasting. Нека да видим какви са индикациите, които ни казват, че трябва да предприемем гладуване. Yeah, so like I said, first important thing, when you have this imbalance of kapha, when you have increased heaviness in your body. Първото е когато кафа е в дисбаланс и когато усещате тежест в тялото си. Or when there is a like ama or obstruction of the channels due to this ama. Или когато има натрупана ама или проблеми с проводимостта на каналите в тялото. Yeah, different lifestyle disorders now what we find like obesity, cholesterol, diabetes. Затлъстяване, повишен холестерол, диабет. The problem due to indigestion like a constipation, gas or acidity. Усещане за киселина, за печен стомах или подуване, газове в стомаха. Yeah, so these are the different indications where we can use this fasting technique if under the proper guidance of an expert. Това са различни индикации, че трябва да проведеме и тялото ни има нужда от такова пречистване и гладуване. Yeah, and Ayurveda has also clearly mentioned that fasting is not for everybody. В Аюрведа ясно се казва, че гладуването не е за всеки. Yeah, so there are some contraindications also where the people they should avoid doing fasting. Има противопоказания и не за всички хора то е приложимо. Yeah, so the first and very important, like for the small kids or for the weak people or old people. Първото е за
гладуване не бива да се прилага при малки деца или при много възрастни хора или хора, които имат усещане за слабост, липса на енергия. Yeah, because normally in the kids, they are in a growing phase. Their body needs more and more food and energy to grow and have a proper growth. Тъй като децата растат, те имат нужда от много енергия, за да може този растеж да се случи правилно. Те трябва да приемат необходимото количество храна. Yeah, and in the old age, normally this vata is increased naturally at the old age. So if you are doing too much of fasting in the old age, it will increase more vata in the body. Тъй като с възрастта вата, енергията в тялото се увеличава от само себе си. Ако вие провеждате гладуване, тя ще стане още повече и ще се дисбалансира. Yeah, especially in case of pregnancy or after some surgery, it is not advised to do fasting because your body is in recovery phase. И когато сте бременни или пък след определени операции, тъй като тялото се възстановява, не е подходящо също да се правят гладувания. But very important, the last point where I have highlighted with the red color. И много важно е последното, което съм подчертал в червено. That when you are not prepared, it is contraindicated to do fasting. Когато не сте готови за този процес, за провеждането на гладуване, не бива да го правите. Yeah, because when you are not psychologically ready to do fasting, it is not going to give you the proper result. Когато не сте готови в мислите си, в съзнанието си да проведете такова гладуване, то няма да се случи по добрия за вас начин. Yeah, that's why this fasting is more than your physical, it is more like a psychological technique or a fasting. Това е техника, която оказва влияние на физическо ниво, но нейната по-голяма сила и нейното значение на психологическо ниво се проявява и трябва да сте готови, за да може да я приложите. Yeah, so that's why Ayurveda clearly says that long-term fasting or keeping yourself away from the food for long term is not recommended. So better to do intermittent fasting. В Аюрведа се препоръчва да не се правят много дълги гладувания. Тя повече залага на кратките, но по-чести гладувания. Yeah, so because as a beginner, if you are doing fasting, you have to prepare yourself step by step. Ако сте начинаещи, трябва да се подготвите и да привикнете към тези пречиствания стъпка по стъпка, не просто да се хвърлите на дълъг период. And not just blindly jump to 10 days, 15 days fasting. Не изведнъж да скочите на 10-15 дневен период от гладуване. It can be harmful because it will imbalance your digestive system, it will increase vata in your body. Може да е недобре за вас, тъй като ще наруши процесите в тялото или обмяната. Yeah, and that's why Ayurveda recommends to do intermittent fasting. Затова в Аюрведа се препоръчват периодичните гладувания. Yeah, so as per your body type, as per your requirement, as per your capacity, you can do this intermittent fasting. Според вашия тип тяло, според вашия потенциал и възможности, трябва да се реши какво е добре за вас. And that's why, first of all, clear this false thought from your mind that fasting only means like I have to restrain myself from the food and drink for a long time. И е хубаво да се разделите с тези вредни мисли, че трябва да спрете храната или напитките за някакъв дълъг период от време. Yeah, so that's why let's see what are the factors we have to tick mark when you are doing this, when you are planning to go for a fasting. Нека да видим какви избори трябва да направите, когато решите да провеждате такова гладуване. Yeah, this is going to be very important slide. Това е важен слайд с факторите, които трябва да съобразите. So like I said, the fasting, Ayurveda consider each one as different persons. So fasting for each individual should be according to the body type. Както казахме, Аюрведа разглежда всеки човек според неговия тип тяло и като индивидуална личност и уникална такава. So that's why first you have to understand, you have to see that about your digestive strength. Първото нещо е трябва да сте наясно и да разберете какъв е вашият храносмилателен огън и колко добре усвоявате храната. So how is your Agni?
Agni functioning, how much ama you have, and how much this imbalance of kapha or heaviness you have in your body. So after analyzing these points, you have to go for a fasting. Как функционира вашата храносмилателна система, доколко е силен вашият храносмилателен огън, доколко кафа имате натрупана в тялото и тогава трябва да вземете решение какво точно да направите. Second, first very important thing that you have to understand about your body type, like are you vata person or a pitta person or a kapha person. Второто е, че е добре да знаете какъв тип е вашето тяло, вата, пита или кафа, защото гладуването е съобразено с това какъв тип тяло имате. Yeah, so naturally this kapha person, they have slow metabolism. По природа кафа хората имат по-слаб метаболизъм. Yeah, so naturally their body keeps water, keeps this ama, or their bodies have this heaviness naturally in their body. По природа те са по-едри, тялото им задържа вода, по-тромави са като хора, така че това им е заложено по рождение. Yeah, and that's why for them having fasting for long days or fasting regularly can be advisable for kapha prakriti. Така че за тях, за хората с кафа пракрути, да правят по-дълги гладувания или по-често да ги правят, носи ползи. Yeah, but if you consider vata pitta person, they already have the sharp appetite, sharp hunger. Но ако разгледаме пита хората, те имат остър апетит и много добро храносмилане. And they cannot keep themselves away from the food for long time. Те не могат да стоят гладни дълго време. Това е so, трудно и невъзможно за тях. Yeah, so that's why if the pitta person is trying to do this fasting for long time, definitely they will get the problems like acidity or irritation or agitated because they cannot keep themselves calm when they are hungry. Ако те предприемат дълго гладуване, това ще им създаде дискомфорт, ще се появят киселини и проблеми с стомаха, защото не могат да стоят гладни дълго време. Same way we have to understand the vitiation or imbalance of the dosha. По същия начин това е свързано и с дисбаланса на дошата. Yeah, so normally like you have understood so far that when there is a kapha imbalance, it is more recommended to go for a fasting. Когато е кафа човек, тогава се препоръчва такова гладуване. Yeah, so if you have a vata imbalance and if you are going for a fasting, it can increase more imbalance of your vata in your body and can, instead of helping, it can be provoking for the health problem in your body. Ако вата е повече или сте тип вата, това гладуване ще дисбалансира или ще натрупа още повече вата в тялото и ще създаде проблеми. Yeah, and the last point we have to understand about the season also. И последното, с което трябва да се съобразиме, това е сезона, в който провеждаме тези гладувания. Yeah, and that's why it is said that spring is the best season to do the fasting. Лятото е най-добрият период, в който може да се правят такива гладувания. Yeah, because naturally in the winter. Пролетта, извинявайте, пролетта. Yeah, sorry. Yeah, because naturally in the winter period your body collects a lot of kapha. През пролетта тялото натрупва много кафа енергия в себе си. Yeah, and as we approach the spring, because of this good sunlight, this kapha start melting in your body. Тъй като пролетта е свързана с слънчево време, през този период тялото започва да се чисти. And that's why we have a lot of different health problems when there is this season change from the winter to spring. We have this indigestion, cough and cold because of this reason. Когато се сменят сезоните, имаме проблеми с кашлици, настинки, отделяне на секрети. Това е свързано точно с тези процеси в тялото. Yeah, and that's why spring is the best season, it is said, to do the fasting for the health purpose. Затова пролетта е най-доброто време за за пречистване на тялото. Yeah, and as far as my information that even you have in your culture, in your tradition to have this fasting during the spring season, like for fasting before the Easter. И по моя информация, вие имате тази традиция да правите гладувания преди Великден. Yeah, so logic behind this is the same. So it's not only given in Ayurveda, but in every religion, in every country, you have a kind of fasting with some or the other way. Това не е нещо, което е само в Аюрведа. Във всяка религия, във всяко разбиране, то е заложено и го има.
Yeah. So like fasting is not so recommended in the summer, because already your body is dehydrating. You are losing the water and you are losing the energy from your body. So in that case, if you're doing fasting, it can be more harmful for your body. Лятото не се препоръчва да се прави гладуване, защото така или иначе времето е топло и тялото се дехидратира. И ако вие го правите, ще дехидратирате повече тялото от нужното. That's why having the proper understanding of the season and the requirement of the fasting for your body is also important. Затова е важно да се съобрази и да се разбират, да има разбиране кой сезон е подходящ и кой не, за да се провежда такова гладуване. Yeah. Then we have discussed this slide, like for the Prakriti, mainly for the Kapha Prakriti, it is recommended to do fasting because naturally they have this heaviness in their body. Според типа тяло, говорихме вече и за това. Ако сте кафа тип тяло, за вас е подходящо да правите по-дълго гладуване. So we have discussed so far like what are the points we have to consider. But now let's see how to do fasting according to Ayurveda. Нека да видим сега как да проведеме гладуване спрямо Аюрведа. Yeah. So like I told you, it's very clearly told in Ayurveda. Ayurveda is not recommending to have a long haul fasting for like 10 days, 15 days or a month. Както казах, в Аюрведа много ясно е казано, че не се препоръчват дългите гладувания 10, 15 или 30 дена. Yeah, because it can disturb your digestive system, it can increase vata in your body and can lead to different health problems. Тъй като това ще доведе до различни здравословни проблеми и ще увеличи вата във вашето тяло. Yeah, so depending upon all these factors what we have discussed before, we have to practice intermittent fasting that is more beneficial according to Ayurveda. Кратките гладувания са много по-полезни и носещи ползи спрямо дългите. Yeah, so that's why like abstaining your body for certain amount of time rather than certain amount of days is recommended according to Ayurveda. Така че по-добре е да правите такива за определени дни, а не за дълги периоди. Yeah, so depending upon the requirement, maybe you can skip only the breakfast or you can skip only the dinner as a beginner. Вид гладуване, ако можете да спестите, да пропуснете закуската си или вечерята в определени дни. Or maybe you can start just skipping like non-vegetarian food and only being vegetarian. That also can be a kind of fasting as a beginner. Ако не сте гладували, можете да спрете да консумирате животинска храна и да минете на вегетарианска. Това е също вид гладуване и пречистване. Yeah. Or if you are not sure, then you can just start with only with the fruits for one day and try to assess about your body how it is reacting for this fasting. Можете също така да направите ден, който е само на плодове и да видите как ще реагира вашето тяло. If you feel yourself comfortable that you can go for next level, maybe you can go only with the water or only with the liquid like juice or the milk or the tea. That kind of fasting also can be possible. Може да направите още една крачка, ако сте добре с това, и да замените храната само с вода, вид сокове или мляко само за един ден. Yeah, or you can go for like a khichdi, like a sattvic food khichdi, or only with the rice soup. Може да преминете за един ден, в който или дни, в които да се храните с кичери или мунг супа или оризова вода. Yeah, so these are the different ways or types of fasting we can do according to our body. Това са различни видове гладувания, които можете да направите съобразно вашия тип тяло. Yeah, so the conclusion of this is that you are the best judge, you are the best doctor for yourself. И вие сте най-добрият лекар на себе си, и вие сте тези, които можете да усетите и да разберете кое е добро за вас, за да го приложите. So always keep in mind that don't jump directly to the long fasting. First prepare yourself, go step by step with a intermittent fasting, just skipping one breakfast or dinner or like other ways I told you now. Започнете с малки стъпки, с опити, кое да премахнете, дали закуската или вечерята, или по-кратките дни. Не дейте да се впускате в дълги гладувания, без да сте подготвени. As you practice yourself, as it becomes habitual for you, then maybe you can go for more duration fasting. Когато опознаете себе си, когато свикнете с това, което ви казва тялото, на по-късен етап може да приложите и по-дълги гладувания. Yeah, like mainly it is said like to have only one meal, like mainly the lunch, because lunch is the heaviest and the important meal of the day.
So you can have only lunch and you can skip the dinner or the breakfast and the dinner. Като пример, тъй като обядът е времето, в което обмяната ни е най-добра, може да обядвате, това е основното хранене, и да премахнете закуската и вечерята, в този период да не се храните. Yeah, so in this way you give enough time for your body for the proper digestion of the food, and you keep yourself enough charged, enough energetic, but also you are doing fasting at the same time. Давате храна на тялото си, не го държите напълно гладно, а то се зарежда с енергия, и в същото време правите и пречистване, защото в останалите часове не се храните. Yeah, even there is another way of fasting, like you can choose one day and you can do fasting once a day or once a week. Sorry. Може да изберете един ден от седмицата, в който да не приемате храна, и този ден е денят, в който не се храните. Yeah, so maybe as for your comfort, you can choose like a weekend or any other day, and you can start doing the fasting on that particular day once in a week. And that way you can train yourself, you can make it habitual for yourself. Може да изберете това да е ден от седмицата или ден от почивните дни, и да приучите тялото си, че в този ден вие не приемате храна и то се пречиства. Yeah, so that's why whenever you are doing intermittent fasting, you are not starving your body for a long time, and you are not also putting, or you are not snacking also too much in your body. И когато изберете да прилагате периодично гладуване, вие не стресирате тялото си, не му причинявате, не правите рискови неща за него, и в същото време му позволявате то да се пречиства. Yeah, so that's why the fasting is a technique according to Ayurveda to take off your bad weight and to keep good weight. В Аюрведа се препоръчва да се практикува гладуване, за да се изчисти натрупаното лошо тегло в тялото и същевременно да се поддържа доброто и здравословно тегло за тялото. Yeah, there are some important points that we have to understand and keep in mind when you are doing fasting. Нещо, което трябва да поддържате и да имате в предвид по време на гладуването. Yeah, so it's like I said in the beginning, it works on your physical and psychological level. So first important thing that you should be psychologically ready to prepare for fasting. Както казах, то дава отражение на физическото, така и на менталното ви състояние, и трябва да сте подготвени физически и психически, за да го приложите. Yeah, so especially when you're doing fasting, it is not recommended to be stressed, to be under pressure or depression or anxiety or something like that. Когато провеждате гладуване, не бива да бъдете в състояние на стрес, или да сте депресивни, или да имате някакви емоционални проблеми, както и големи физически натоварвания. Yeah, so that is very important because and not to do the fasting by push or by against your will, because that is going to be like a boomerang or it will bounce back. И не бива да правите гладуване под натиск, защото, както ви казах, това е бумеранг, който ще се върне обратно към вас. Secondly, when you're doing fasting, it is not recommended to have a daytime sleep, because daytime sleep will again bring the imbalance of kapha in your body. Когато гладувате, не бива да спите през деня, защото спането през деня ще увеличи кафа, което ще унищожи ефекта от гладуването, защото вие изчиствате точно кафа. Yeah, and secondly, when you're doing fasting, it is recommended to keep on drinking the warm water sip by sip, because it will again help for a natural detoxifying, but also it will help you to clean this ama from your body. За подпомагане на естествения процес на детоксикация на тялото е полезно по време на гладуването през целия ден на малки глътки да се приема топла вода. Yeah, so like I told you, it is divided into 3 steps. We have seen like how to prepare yourself and how to do fasting. Както казах, стъпките са 3: подготовка за провеждане на гладуване и самото гладуване. Yeah, and now let's see the third part, the conclusive part, or the very important part, how to break your fasting. И нека да видим важната част, как да прекъснем гладуването. So it is very clearly said that you should not suddenly stop and suddenly start your normal food. It should be a gradual shift from the fasting to the normal food. Много ясно се казва, че както не може отведнъж да се започне, трябва да се подготви тялото за гладуване. По същия начин трябва постепенно да се излезе от този период на пречистване. Yeah, because when you do fasting, naturally your appetite is bit reduced now, and then your body is working at that pace. Sorry, I couldn't understand. Can you repeat again?
Yeah. So when you're doing fasting, naturally your appetite goes down. Когато гладувате, апетитът ви по естествен начин се намалява. Yeah, and your body is working at that pace. And suddenly if you jump to the natural or normal food or heavy food, it is going to be like shock for your body. И тялото ви работи на тези обороти, които са по време на гладуването. Yeah. Когато, ако изведнъж скочите на нормална храна, вие му създавате стрес и го затруднявате. Yeah, and it can lead to other health problems like constipation or indigestion or acidity or vomiting. С това може да се предизвикате проблеми като запек или киселини или принципно това е шок за тялото. Yeah, and that's why it is recommended after fasting to slowly start from the well-cooked liquid food or a semi-solid food and then to go naturally to your normal food. Затова постепенно се преминава към нормалното хранене, като в началото се приемат леки храни, супи или някакви леки зеленчуци и постепенно, стъпка по стъпка се минава към нормалното хранене. Yeah. So again, you give your body enough time to shift from the low level to high level, and it becomes easy for your body to digest the normal heavy food when you are taking afterwards. Трябва да позволите на тялото да може да се подготви и да премине от по-бавното усвояване на храната към нормалното обработка на храната, но му трябва време за да се пригоди. Yeah, so I have given you, I think, in this short time, I have given enough information about the fasting with Ayurveda point of view or Ayurveda perspective. Надявам се, че в това кратко време ви дадох достатъчно информация за Аюрведа и как тя ви гледа на гладуването и пречистването. We discuss all three steps like how to prepare yourself, how to do, how much to do, and how to break the fast. Говорихме как да се подготвиме, как да проведеме и как да приключиме гладуване. So now you can think like when you are doing fasting, are you considering all these points or you're just doing because somebody else told you or somebody else is doing? Сега може да си отговорите дали когато сте правили гладувания, са били по ваше желание или сте имали нужда или просто защото някой ви е казал или ви е накарал да го направите. Yeah, so to conclude my presentation, I leave you with this thought. Искам да завърша с тази мисъл моята презентация. If you do proper fasting, proper way according to your body type, ако правите гладуването по подходящия начин и подходящото за вашето тяло гладуване, yeah, so the fasting for your body is like food for your mind and the soul. Гладуването за тялото е храна за вашия дух, да. Yeah, so with this I conclude my presentation. Thank you so much for patient listening. За това приключвам презентацията. Благодаря ви за внимателното слушане и присъствие. So I hope it was, as I promised in the beginning, it was interesting and useful for you all. Надявам се, че както обещах в началото, е било интересно и полезно за вас. Yeah, so thank you once again for patient listening. And if you have any questions, we are open for Q&A session now. Благодаря ви за вашето присъствие и слушане. Моля да зададете вашите въпроси в Q&A полето, за да може да ги проследим и да не пропуснем някой от тях. There is the first question from Irina. Как да разберем дали усвояваме пълноценно храната, как да засилим вътрешния огън? How to understand does we accept the food on the proper way and how to increase our agni? How to increase the power of our agni. And how to know does we accept the food on the right way fully? Yeah, that's what I said. Like you are the best judge for yourself. So if you are eating, if you are having proper hunger, proper thirst, proper motions in the morning, then it becomes like you are eating properly and you are digesting properly. Ако имате нормален апетит и усещате чувство за глад през деня, ако чувството ви за жажда присъства и пиете достатъчно вода през деня и ходите до тоалетна редовно и изчиствате отпадъците, означава, че вашето тяло функционира добре и вашият храносмилателен огън е добър. Yeah, but if you are feeling like after eating, you are feeling heaviness, you are feeling gassy, or you are feeling other symptoms like acidity and other things, that means you are eating something which is not accepted properly by your body.
Ако обаче след хранене чувствате тежест или киселини, или чувствате, че храната ви е много и не я усвоявате, тогава определено има някакъв проблем. And the main important key is to understand your body type. So if you're a Vata person, your diet can be, your fasting can be different, your Pitta, Kapha can be different. И е важно да знаете, да познавате типа тяло, за да можете да знаете какъв тип гладуване да приложите за вашето тяло. Yeah, so if you want to understand your body type, I can recommend you to come for to test your body type, and then we can recommend according to this is your body type, and this can be the best diet and lifestyle for you. Ако дойдете в нашия център, може да ви направиме прекрути тест и да кажем какъв е вашия тип тяло и да ви препоръчаме кое е доброто за вас. Милена, при диабет тип 2 може ли да се прилага гладуване? If we have diabetic type 2, is it possible to do fasting? Yeah, that's what I said. In case of diabetes, again, we have to see if there is a case of ama according to Ayurveda, maybe we can go for a fasting. But if there is no ama, then it is not recommended because your body needs food at particular time. Ако има натрупана ама в тялото, трябва да се види. При диабет тип 2 тогава може да се прилага ама, да се прилага гладуване. Но ако няма натрупани ама токсини, тогава тялото ви не се нуждае от гладуване. Yeah, so I would be able to comment more after doing proper consultation only in this case. В този случай може да се препоръча и да се даде мнение само след среща и консултация. Милена, she say, ако аз не си поспя на обяд, не ми е добре до вечерта. If I avoid the afternoon sleep, I don't feel good till the evening. We have to again see what is the reason for this. Maybe you have trained your body in a wrong way. That can be one reason. Може да сте научили тялото си на този недобър навик. Това може да бъде една от причините. Or maybe you are not having enough proper sleep at night time, which is natural sleep. Или може би не се наспивате добре и достатъчно през нощта, което е доброто време за сън. Yeah, or maybe you are tiring yourself. You're exhausting yourself too much in the morning half that you need to have a rest. Or you are a Vata person and you do need to have a rest in the afternoon. Или изморявате прекалено много себе си преди обяд и затова сте уморена, или сте вата и затова имате нужда от почивка след обяд. Yeah. So in all conditions, the treatment, the changes in your diet and lifestyle can be different. So better to come over for a discussion and then we can think. И в зависимост от това каква е причината, може да се препоръча какво да се прави, но пак казвам, трябва да има лична среща, така не мога да го кажа. Милена Желева, препоръчвате ли консумация на хляб? Do you recommend to eat bread? Yeah, so again, I cannot say I recommend or I don't recommend. Не мога да кажа препоръчвам или не препоръчвам. Yeah, because it totally depends upon your body type, your digestive system. Всичко много зависи от вашия тип тяло, от вашата храносмилателна система, как работи. Yeah, the quantity you are eating. Количеството хляб, което вие приемате. Yeah, so there are different factors, and in my coming webinars, I'm going to discuss what are the rules of your proper diet according to Ayurveda. Има различни причини и обстоятелства, които трябва да се съобразят, и в следващ вебинар ще говоря за това, коя е добрата диета за вас. Yeah, so that's why I cannot exactly tell you like, okay, I recommend bread or I don't recommend, but yes, from occasionally time to time, you can have like few pieces of bread if you are properly digesting, if you are not getting any constipation issue or other issues. Така че не мога да кажа приемайте или не приемайте хляб, в зависимост от вашето състояние и вашия тип тяло. Да, може от време на време да ядете хляб и в неголеми количества. Yeah, and it is better to go for like the whole grain or the limet's bread instead of white flour. Лимеца е по-добър като хляб, отколкото бялото брашно. Русица Младенова, thank you very much, very helpful presentation. Thank you so much for this wonderful motivation. Antonia,
Is it necessary to prepare ourselves for 24-36 hour fasting, or does it need time to go out of this fasting? Yes, both way. First of all, if you're not habitual, not practicing, you cannot directly jump for this 24-36 hours of fasting, because it can be too much for your body at a start. Ако не сте практикували, да, трябва да се подготвите, защото изведнъж да скочите в 24 или 36 часово гладуване не е добре за вашето тяло, тъй като то не е привикнало и трябва да го подготвите. Yeah, and the same way to come out also, it is very important to come out gradually. И по същия начин е важно внимателно и предпазливо да се излезе от този период. Because the idea of all this is to have the balance of this vata, pitta, kapha. So anywhere if you are doing too much, it can imbalance this vata, pitta, kapha and can produce different issues in your body. Ако направите грешно, го случите това гладуване, ще причините дисбаланс на вата, пита или кафа енергиите. Анна Николова, предвид изложеното, вероятно не е уместно по време на лечение с медикаменти да се прави постене само с вода, или е допустимо, но при лек хранителен режим. If we take medicines, maybe it's not good to do fasting only with water. Yes. And maybe we should take white food instead of drinking only water. Very good, very good. That I'm really happy that you have watched my presentation carefully. You understood. Много се радвам, че сте слушала внимателно и сте разбрали нещата. Yeah, because definitely if you're taking medicine, it is not recommended to be empty stomach for long. Ако взимате лекарства, в никакъв случай те не бива да се взимат на празен стомах за дълго време. Do you recommend to follow Ekadashi days? Yeah, I was expecting this question actually. Очаквах този въпрос. Yes, definitely. Because in my Dinacharya webinar, I told our body follows the sun cycle and the moon cycle. Както казах в Диначария вебинара, нашето тяло следва циклите на Луната и на Слънцето. Yeah, so if you're doing the fasting on the Ekadashi, it will have more impact on your body and your mind as well. Ако правите гладувания по време на Екадаши, ще имате по-добър ефект за тялото и за психологическото си състояние. And like I told you, we can choose one day to do fasting, so it can be Ekadashi to get the more benefit. Ако изберете дни, в които да гладувате и тези дни са Екадаши, да, ползите ще бъдат повече, отколкото в останалото време. Yeah, but when you're doing this Ekadashi fasting also, all these points have to be considered. It cannot be just you do Ekadashi fasting and then everything can be ignored. Но дори това да са Екадаши дните, всички тези неща, които казах, трябва да ги съобразите, а не просто да гладувате, защото са Екадаши дни да скочите в гладуване. Yeah, so thank you for this wonderful question. Благодаря за този хубав въпрос. Ако човек е вата тип, но все пак иска да пости, колко често и за колко време бихте препоръчали да се пости и какъв тип гладуване? If the person is vata type, how long to do fasting and how often to do it, and what type of fasting to do? Yeah. So in that case, I would recommend not to do for long fasting. It can be skipping just one meal of the day, maybe a dinner specifically. За вата хората препоръчвам да си спестят едно от храненията за деня, може би вечерята. Again, as a beginner, you can try to practice it once a week and see how your body is reacting. И се опитайте да го правите веднъж седмично и наблюдавайте как реагира вашето тяло. Yeah, as a really beginner, you can skip the dinner and at the night time you can go for a golden milk. So it can be enough like a food for your body, and it can be like a bit lubricating also and have good impact on your health also. Като начинаещи може да замените вечерята с златно мляко. Това ще ви даде хранителни вещества, ще подхрани тялото и наблюдавайте какво се случва и как приемате тази промяна. Yeah, but definitely as a Vata person, you are not recommended to go for a long haul fasting or dry fasting. It's not recommended for Vata persons. Но като Вата човек в никакъв случай не препоръчвам да правите дълги гладувания или сухи гладувания, защото не са добри за вас. So here are our contact details on the screen. If you have any more questions, if you want to come for a consultation, you are most welcome.
контактна информация на екрана. Ако искате да дойдете за консултация или да се свържете с нас, може да го направите на посочения телефон. Как най-точно да определим какъв тип е нашето тяло? Има ли смесен тип? How to specify what type is our body? Is there a mixed type between doshas? Yeah, so my presentation on your body type Prakriti is freely available on the YouTube. You can watch that. And you are most welcome for a Prakriti consultation where we'll take a detailed history and we'll let you know what is your body type. Вебинара Пракрати е достъпен в нашия YouTube канал. Може да го изгледате и да разберете повече за различните доши, както и може да дойдете на консултация, за да ви бъде определен типа тяло. Yeah, because understanding our body type is very important concept according to Ayurveda. За да разберете тялото си е най-доброто, което може да направите съобразно разбиранията на Аюрведа. Мария, консумацията на люто вредно ли е? Is it bad to eat spicy? It's not spicy bad food? to eat spicy, but it depends upon your body type, how your digestive system or how your body accept it. В зависимост от това как тялото ви реагира и как приема тази люта храна, може да се каже дали е добре или не е за вас, но не може да се каже, че е вредна. Зависи от тялото ви. That's what I said, like everybody is different. Както казвам, всеки е различен. Ваня Михайлова, може ли при рефлукс да се прилага гладуване и какво да бъде то? If we have reflux, is it okay to do fasting and what kind of fasting to be? So again, in that case, it is recommended to know, to understand what exactly reflux you are having, why you are having, because of indigestion, because of other reason, and accordingly, I would be able to guide you. Ако се разбере каква е причината за този рефлукс и какво го поражда, след като знам тази информация, мога да препоръчам какъв тип гладуване да правите. Yeah. So thank you once again for patient listening. Thank you very much. Wonderful question answer session. It's opinion. Thank you very much for this interesting presentation. It was a pleasure to listen you. Thank you so much. So until our next webinar, stay healthy, stay happy. Keep До следващият ни вебинар. Бъдете здрави, бъдете щастливи. Keep yourself and your family in a healthy and happy way. Грижете се за себе си и бъдете вие здрави и вашето семейство също и щастливи. So thank you so much once again. Good night. Лека нощ. Много ви благодаря.